Здравейте, продължаваме и с видео номер 7. 7 съвпада, да. От поредицата сагата за Йоан. Нали, след като излязоха резултатите, дълго време чаках, мисля, че 2 седмици или 3 седмици докторите в тази болница да вземат някакво решение как ще продължим с лечението. Отново почнах да се пълня с асцит. Аз бях зле, вече неподвижен, на легло, защото боли много. Не се храних. Почти неподвижен бях. И докторите ми предложиха някакви лекарства да идвам в Турция в някоя си аптека да ги купувам, а те да ми ги вливат. Естествено на това нещо не се съгласих, тъй като до тогава не бях запознат. Що пък тук може, там пък не може, тук ги има, там ги няма. Какво се случва, какви са тези истории, нормално, всеки е в шок и ужас. И като се бях влушил, пък и незапознати къде, как търсим аптеки и така отчеш в Турция в аптека. И защо там ги има в аптека, а при нас ги няма в болница. Доста голяма и известна болница. Кошмара беше пълен. Той нещо напринуди отново да търсим спасение. В други болници в България отново бях отсвирен. И стигнахме че по интернет ли как излезе, нямам спомен, стигнахме до представителство на тая болница, която съм сега, в България. Отидохме там, срещнахме се с доктора, показахме документите. Той ги изпрати в Турция. Чакахме пак 2 седмици да вземат някакво решение дали искат въобще да се вземат с мен или не. И ми казаха след тия 2 седмици, да, ще поемем лечението, но трябва да дойдете тук при нас, да започнем с нова биопсия и всичко наново. Естествено, човек няма избор, хваща се и за най-малката сламка. Още повече като бях отхвърлен от толкова много места и преди първия курс на химиотерапия и след него, и се хванах за първото, което видях, първото, което чух. Незапознат,